Инфрачервени отоплителни панели InfraHeat. Оптимално решение за отопление, което носи топлина и уют във всяка стая на вашия дом или офис. Решението, което е не само ефективно, но и изглежда невероятно и ви спестява средства, като намалява сметките за отопление и лесно се изплаща само. Инфрачервените панели InfraHeat са сигурни и надежни. В конструкцията им няма решетки и шумни вентилатори, които да завихрят прах и да изсушават въздуха. Лесни са за инсталиране и изглеждат страхотно във всяко помещение и се предлагат на разумна цена. С своите 93% инфрачервено излъчване, панелите InfraHeat затоплят стените, повърхностите и предметите в своето обкръжение, осигурявайки постоянна, равномерна и комфортна топлина, без да изсушават въздуха. Сърцевината на инфрачервените панели се състои от специално проектирано за целта платно от въглеродни влакна и никел, медни и наносребърни слоеве, изолационни пластове и двете външни алуминиеви плочи. Отоплението, което е не само стилно, но и създава среда оптимална за нашето здраве. Стандартната серия с алуминиева рамка се предлага в различни размери и мощности. Луксозната серия включва бяло стъкло, черно стъкло и огледало. Можете сами да изберете дизайна на своя панел, така че той да изглежда като картина на стената ви. Невидимо отопление, което става част от вашият интериор. Панелите имат много приложения. От спални и дневни до заседателни и спортни зали. Тези незабележими отоплителни панели са икономични и спестяват енергия. Инфрачервените панели InfraHeat са лесни за монтаж и могат да бъдат окачени за минути в няколко лесни стъпки. Няма нужда от поддръжка. Просто включете уреда в контакта или се доверете на техник, който да вгради кабела в стената с твърда връзка. Преди да включите панела, може да добавите и термостат, за да контролирате температурата в помещението. Инфрачервените панели InfraHeat са разработени в Австрия и са произведени с най-качествени материали и съобразно най-високите стандарти. Панелите InfraHeat имат 5 години гаранция и 20 години експлоатационен период. А дългият списък с предимства за здравето, комфорта и икономията ви осигуряват пълно удовлетворение. Време е да променим начина, по който мислим за отоплението на дома си. Посетете сайта infraheat.bg за повече информация и поръчка или се обадете на безплатен телефон 0800 11 018.